Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Светлин Славков се интересува от Формула 1 от много години. Благодаря му за добрите думи и неговият въпрос е свързан с системите КЕРС. Какво се случи с тях от преди десетина година и по-специално с системата с маховик, която беше разработена от Уилямс. Дали съществува още такава разработка? Ползва ли си изобщо какво? Какво се случи с нея, нейната съдба. Системите КЕРС действително бяха изключително авангардни разработки, които бяха приложени във Формула 1 през 2009 година, нали, с презумпция Формула 1 да бъде в пълен синхрон с развитието на автомобилната индустрия, с хибридните технологии и така нататък. Проблема при тях в началото особено беше много голямото тегло. Приблизително целият пакет тежеше към 46 кг. Ефективността от работата на тези системи не бе така голяма, както би трябвало да бъде, както се очакваше да бъде. И затова в крайна сметка отбора на Рос Браун с двойния дифузиор и Red Bull до някъде с един много по-скромен, много по-малък КЕРС имаха по-добри резултати от големите отбори, но самата технология в крайна сметка залегна в разработките на страшно много подобни системи в серийните автомобили, а и във Формула 1, но вече в съвременната епоха, разбира се, при много по-различни параметри. Така че значението на КЕРС при всички случаи съвсем не е малко. Мисля, че да, чисто технически и само хората, които много се интересуват от Формула 1, могат да го оценят много високо. За самите състезания едва ли беше чак толкова атрактивна цялата тази система, но от друга страна, пак казвам, имаше своето важно значение изобщо за развитието на Формула 1. Специално за системата на Уилямс, да, тя не беше приложена в Формула 1, но беше използвана от Порше. Порше успяха да интегрират доста добре в няколко свои различни автомобили. Участваха в Люман, между другото, с нея. Оказа се обаче, че пак тегло, някакви други параметри не са достатъчно атрактивни за така масовото и внедряване, развитие и всичко останало. Така че идеята беше прекрасна. Уилямс Advanced Engineering по принцип е изключително добра компания, да, тя беше част от цялата група Уилямс и така нататък, също продължава да бъде вече при новите собственици, но има едно малко по-различно ръководство, съвсем различни търсения и така нататък, правиха батериите за Формула Е и какво ли не още, и всъщност беше една доста печеливша компания, така че тази разработка се използваше. Мисля, че естествено би могла да бъде също база за някакво бъдещо развитие на техниката, но самото и приложение беше направено от Porsche. Честно казано, нямам точния спомен какви бяха резултатите, нали, като постижение, като успех на автомобилите. Просто чисто технически беше важно, че все пак влезе в употреба. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.